и е много труден. Много малко хора като нас са го извървяли, за да ставате шампион. Шампионите трябва всеки ден да се старат много и да достигат прага на неможенето и да го преодоляват. След болката, това е само 30% се ви дадат от вашите възможности. След като има болка и чувстваш, че вече не можеш. Тогава кажеш, не е сега, сега се кова шампионите, продължаваш себе си, побеждаваш и противника после. Това е. Да благодарим на Росо за хубавата тренировка, когато е на мен и на самите нас. Аре още малко, бий се, бе! Аре още малко, 3 секунди, дай! Дай! 3 секунди, айде! Дай, удари го, бе! Атак! Че българинът е малко див, така да се нарече, и той е способен на всичко и може да победи най-добрия боец, а може и да падне. Зависи как е мотивиран и как се раздаде. Но по принцип, страх ги от нас абсолютно всички. Правиме 3 секунди борба, реална. Реална борба, 30 секунди, айде! Започнах да се състезавам и в боевете ММА боеве и бойно самбо. Стигнах до 3 световни титли по бойно самбо. Една европейска, европейски шампион по спортно самбо, носител на световна купа по джудо, Диана Бат, спортния център, Twins MMA. Академията кръстихме на мен и на брат ми, защото сме близнаци и ние сме преподаватели в тази академия. Сега като дръпне ръката в лъжко. Да. Еми, по принцип, както сме много сходни, така сме и много различни. Нищо, че сме близнаци, но по принцип, това, че всеки ден сме заедно и се конкурираме един с друг, кой какво може и кой не, това ни тласка напред като бойци и по този начин смятам, че израстваме и това ни е да имаш до себе си винаги едно огледало е... Започнах да посещавам тренировки в клуб Twins MMA под ръководството на Румен и на Росен. Те много ми помогнаха. 3 месеца след започване на тренировъчната дейност станах шампион на граплинг. Бяха още... Познавам ги още от малки. Може би 12 годишни. Като качества, защото те са... Професионално мога да кажа, родени за шампиони, т.е. те не изпитват страх. Когато настъпи умората, никога не отказват. Когато ги тренирам, никога не казват, не можем повече. Това е много опасно. Както е така, само снижаваме долу, хващаме крака и противоставно влизаме. Отваряш, хоп, и противоставно. Еми, след като станах за трети път световен шампион, видях, че аз съм единственият човек в света, който няма загуба на бойно самбо. Вече реших да дам път на другите хора. Гледайте всички, вижте! Отваряш ръцете, хващаш и напред! Джудото ме привлече с това, че е мъжки спорт. Идвам борство, харесвам и контакта, един с друг, харесвам болката. Карам да се чувствам жив. Така бях на 15 години, баща ми почина. И той беше много така спортен човек. И от тогава реших да се занимавам така професионално в този спорт. Знам, болката е нещо, което
така да ставаш по-силен и по-силен в нещо, което го правиш, което ти доставя удоволствие. И за мен болката е свързана с победата. А победата е единствено, което ми пълни сърцето. Тя е най-важната. В нашия спорт, в нашите спортове. Ами, според мен българските... българите като цяло сме силен народ и имаме много добри спортисти в много различни спортове. И това е... Просто това е, защото имаме добри треньори, добри спортисти от едно време. Това е... Заради това е... Може да успяваме във всички спортове, не само в ММА. За някакви биячи, които бият хората. Спорта от такива биячи има голяма разлика. Ние сме спортисти. На първо място. Както всеки млад спортист, който се занимава с ММА, и аз искам да постигна върха в нашия спорт, за момента той е да се състезавам в UFC в Америка. Не работя, това с което съм се захванал, това е моята работа. Амбицията ми е на първо време да се възстановя на 100% от травмата, която имам. И след това да отида в Америка, или в Bellator, или в UFC, там да се състезавам. Мисля, че в тази категория е едно, че е най-добрия в България заедно двамата, но мисля, че много хора много може да ги победи в Америка. Би било чудесно. Мечтата ми в спорта е само една. Олимпийски световен шампион. По джудо. Всичко друго мисля, че съм способен и ще го направя. Заедно с моите приятели, с моя треньор. Всичко е възможно. Искрен човек. Я го чувствам като своя и за това. И хората, които са тук, ме карат да се чувствам по този начин. И като научиш някои момчета, които после отидат на състезания и побеждават и ми доставят задоволство или удоволствие от това, което сме постигнали, работили и направили. Това е да постоянен и да умре, но да победи. Като излезе на тепиха или на ринга, да, както има една поговорка, да умра, но върху него да си.